Здравейте! Днес започва нашето приключение до Лапландия. Намираме се на летището във Франкфурт и разбира се, преди голямото пътуване седнахме да съберем сили с една хубава закуска. След това хванахме самолета за 2 часа и половина и кацнахме в Хелзинки. На летището ни посрещнаха типичните за Финландия мимин тролове. Те са от семейството на скандинавските тролове, те са бели, закръглени и със светещи очи. Посрещна ни също и статуя на Гронкат, меланхоличен персонаж от вселената на мимин троловете. Гронкат е голямо призрачно сиво същество, което излъчва силен студ, където и да отиде и кара земята да замръзва под краката му. Тази вечер няма да спим в хотел, а в Санта Клаус Експрес, коледният влак на дядо Коледа, който ще ни отведе чак до Лапландия. Цялото пътуване отнема около 12 часа. Хванахме такси от летището и се запътихме към центъра на Хелсинки, където намерихме място, на което да си оставим багажа, за да не го носим със себе си, защото ни предстоеше обиколка на града с местен гид. Центърът на Хелсинки ни впечатли с малкият, но чаровен коледен базар, който беше пълен с хора и всякакви вкусотии, а в средата гордо стои паметника на Александър II. Интересно е да знаем, че отношенията между България и Финландия са много добри. Финландия дава значителен принос за свободата на българския народ по време на руско-турската освободителна война, а България е сред първите страни, признали независимостта на Финландия. Точно в центъра се намира и Софийската улица. Турът из града, който бяхме планирали през Get Your Guide, много удобно и лесно за ползване приложение, ще оставя линк в описанието, започна с сградата на съсловията, построена между 1888 и 1890 година. Вътре в нея гордо се вижда поставен българският флаг. Докато вървяхме из града, ни направи впечатление добре регулираното движение по пътищата. И с интерес разбрахме, че Хелзинки е намалил до 0 смъртните случаи по пътя. В финландската столица Хелзинки е изминала цяла година без нито един смъртен случай при пътно-транспортно происшествие. Интелигентното градоустройствено планиране има голям принос за този успех. Определено е място за пример и трябва да се замислим. Следващата впечатляваща постройка, която видяхме, беше Хелзинската катедрала, която е лютеранска протестантска катедрала, разположена в централната част на финландската столица. Построена е в периода 1830-1852 година в неокласически стил. Архитектът на катедралата е Карл Лудвиг Енгел. Спряхме се и на банката в Хелзинки, която освен банка, към нея има и свързан музей, който разказва за историята на парите, банковото дело и централното банкиране. Може да се разгледа самостоятелно, както има безплатни обиколки за групи, които трябва предварително да се резервират. След това се насочихме към Финландския дом на благородството, построен през 1862 година и е първата парламентарна сграда в Финландия. В днешно време продължава активно да се ползва като място за събития, сватби, концерти и конференции. Последва приятна разходка около пристанището на града. Разбрахме, че оттам може да се хване кораб до Естония. Пътуването е кратко, около 2 часа и има няколко курса на ден. Чудесно за еднодневна екскурзия. В кораба има ресторант и кафе, детски кътове, както и магазин. Ако искате да видите Хелзинки от високо, може да се качите на Виенското колело, което разкрива прекрасни гледки. Друга атракция, която определено бихме повторили, е Flying Cinema, която е точно до Виенското колело. Оттам може да купите комбиниран билет за кино, заедно с Виенското колело. И така ще ви излезе много по-изгодно като цена.
Близо до пристанището минахме през още един коледен базар. Отново впечатляващ, на който има закрити места за хранене, в които може да се опита типичната за Финландия супа от сьомга. Ние не се спряхме да хапнем тук, защото след обиколката ни предстоеше хапване в един от най-добрите ресторанти в Хелзинки, препоръчан от нашия местен гид. Ще ви покажа ресторанта малко по-късно във видеото и ще споделя неговото име. Спряхме се пред известна скулптура, наречена Морска сирена, заобиколена от тюлени. Тази бронзова статуя е била често критикувана заради разголения вид на жената и е била обект на дебати дали да остане или не, защото финландците са я смятали за срамна и даже я прекръстили за кратък период от време статуята на срама. Но в днешни дни статуята все още може да се види стояща гордо до пристанището на финландската столица. След това тръгнахме към православната Успенска катедрала, построена между 1862 и 1868 година. Тя е най-големият православен храм в Северна Европа. Определено ни впечатли както отвън, така и отвътре. Входът за нея струва 5 евро, а вътре има аудиогид, който е наличен на много различни езици, включително на български език. И беше изключително интересно. След като запалихме свеж там, се насочихме към ресторант Капели, който ни беше силно препоръчан. Още от влизането в него усетихме вълшебната атмосфера и аромат на вкусна храна, посрещнани от щив и професионален персонал. Поръчахме си вино и типичната за Финландия супа от сьомга. Заслужаваше си и препоръчваме да хапнете там, ако планирате пътуване до Хелзинки. След вечеря си взехме багажа и тръгнахме към гарата, където ни чакаше коледния влак на дядо Коледа – до Рованиеми. Минахме покрай някои автентични сувенирни магазинчета. Ето го и влака на дядо Коледа. Пътниците за него са безброй. Всички билети са разпродадени, както за спалните кабини, така и за седалките.
Надявам се първата част от пътуването ви е била интересна. Скоро ще кача и втората част, в която ще ви разведа из Лапландия. Ще се возим с шейна селени и с хъски. Ще посетим един от най-северните зоопаркове, както и ще се срещнем с дядо Коледа. Ще видим северното сияние и още много изненади. Абонирайте се за канала, за да не пропускате следващата част. Ако имате въпроси, не се колебайте да ми ги напишете в коментарите. Ще отговоря на всеки един от тях. До скоро!